Дами и господа, здравейте! Тук се намира парк Заимов в известния също така театър София, в близост в парка, на разходка. Това, което исках да коментирам на днескашния ден, 30 ноември 2022 година, е, че едно джи мрежата, за жалост вече е остаряла терминология, но се използва от различни смарт устройства, които са малко по-стари модели, както и на 2G мрежата също и 3G мрежа. Това, което исках да коментирам, е смесения хаос и хаоса, който не е предизвикан, на момента е предизвикан частично явление в самата система, електропреносна информационна технология, информационна система, телекомуникационна система, в моя случай, как софтуер хардуер, реално погледнато, за софтуерни програми, управлението от батерията на ръката допълнително на момент състояние, на моментно състояние, се случва така, че ни едем сладолет, заедно с шума и продължението се оформя с пирамидална матрица под формата на неуловима проектантска част относно проектор, който не съществува, но преминава шуметрата лана директно през устройството и през мозъка ви на под 1 децибел, няколко мегахерца, уловими за слуха, има разлика естествено. Това е шума, шум на София, шумни градове, смога, продължението, но за жалост това се оформило от некачествената поддръжка и продължението.